Ако седи на флот кой, кой всичко трябва да хвоста на флот. Няма нещо директно в него. В играта на холандците. Да, и он я помага по принцип на острата. Он я помага на острата, но независимо от това, пак го викаме там, се опитаме пред вола. Повече назад. Аз само да превъртиме този мъж. Този му е най-стабилният сервис. Аз ще поймаме тук да го превъртиме, защото е вкарал най-много поредица. Веднага да го въртиме с първия. Дмитрия на Холандия. Чета, търпение сега. Матълно, ако е среден сервис. Матълно, ако е среден сервис. Просто освободиме краката, обработиме. Та е. Пада 6-7 метра, е кратка да не е. Не да пада.